Здравейте! Сега ще направим малка тренировка за шийния отдел на гръбначния стълб. Започваме с позиция свободна, турски седеж. Може да поставим ръцете на коленете, изправяме гръбначния стълб и започваме да движим главата в първата позиция, която е връбче се чисти перата. Заставаме, навеждаме брадичката надолу, гърба е изправен и започваме движение надясно, брадичка към рамо, надолу през гръдния кош и наляво, към лявото рамо. Движението е на брадичката, все едно, че сме птиченце, което се чисти перата. Може да вдишаме през гръдния кош, издишваме към рамо, вдишваме долу, издишваме към рамо. Около 10 движения по този начин. След което повдигаме главата и започваме движение надолу, брадичка към гръден кош, издишваме, вдишваме нагоре и назад. Хубаво отваряме гърлото към небето, вдишваме, главата обвисва отзад, опитваме се с глава да докоснем с тила горната част на гърба и продължаваме. Издишваме, брадичка към гръден кош, вдишваме нагоре и назад. Може да затворите очите. Правим около 10 такива движения. Гърба е изправен, вдишваме през носа назад, издишваме през носа надолу. Не е нужно да се бърза, може очите да са затворени. След което може да опитаме следното движение. Главата е изправена, гърба е изправена, тук вдишваме. При издишване започваме да дърпаме с брадичката към корема, все едно, че се опитваме да натиснем брадата към пъпчето, при което леко заобляме гърба като лък и издишваме. Вдигаме главата нагоре, вдишваме, отпускаме назад и опитваме да отпуснем максимално назад. И продължаваме. С брадичка дърпаме към пъпчето, издишвайки. Гърба леко се заобля, като лък в горната част. Вдишваме назад. Издишваме брада към пъпче. Вдишваме назад. Издишваме брада към пъпче, заобляме гърба, издишваме през носа, вдишваме нагоре и назад. Продължаваме около 10 такива движения. И издишваме. И вдишваме. Издишваме, дърпаме надолу към пъпчето, заобляме гърба, вдишваме нагоре и назад. И последно издишваме. Сега се опитваме да увеличим амплитудата, като издишваме надолу, но максимално напрягаме всички мускули. Издишваме. Вдишваме, отваряме гърлото към тавана, отпускаме главата. Издишваме надолу, дърпаме, опъваме силно с мускулите, активираме и мускулите на корема, издишваме, заобляме гърба. Вдишваме. Надолу. Назад вдишваме през носа. Още няколко такива активни движения, като се опитваме да напрегнем всички мускулни групи. Заобляме гърба при издишването, отваряме гърлото. Назад при вдишването и последно. Сега изправяме гърба, вдишваме и опитваме на издишване през носа да отпуснем дясното ухо към дясното рамо. Вдишваме нагоре, издишваме ляво ухо към ляво рамо. И продължаваме. Вдишваме горе, издишваме през носа, дясно ухо към дясно рамо. Вдишваме и наляво. Пускаме въздух. Вдишваме горе, издишваме към рамо. Вдишваме горе, издишваме към рамо. Вдишваме горе, издишваме към рамо. И последно вдишваме горе, издишваме към рамо. Сега правим следното движение. Поставяме ръцете на бедрата. Вдишваме главата отвън напред, издишваме като завъртаме на дясно главата. Вдишваме напред, издишваме наляво завъртаме. И продължаваме по този начин. Гърба е изправен, издишваме, все едно, че поглеждаме настрани. Напред вдишваме, издишваме настрани.
издишваме, поглеждаме настрани. Сега се опитваме да погледнем настрани и назад, издишвайки настрани. Напред вдишваме, на другата страна издишваме и назад, усукваме леко. Напред вдишваме, настрани, усукваме леко, поглеждаме назад. Напред вдишваме, настрани и назад. Напред вдишваме, настрани, издишваме и назад. Напред вдишваме, настрани и назад. Последно напред и издишваме странично. Сега ще направим едно упражнение, което е много полезно, защото активира всички жлези с вътрешна секреция, както хипофизата в мозъка, така активира и щитовидната жлеза в окологърмената чакра, активира всички функции на жлезите с вътрешна секреция, разположени в гърлото. Това са паращитовидната и щитовидната жлеза. Освен това въздейства много добре на половата система и при мъжете, и при жените, активира половите жлези, яйчениците и простатата жлеза. Така че това упражнение е много полезно, макар че на пръв поглед изглежда много лесно и просто. То е въртене на главата като топка около уста. Първо издишваме, като отпускаме грудичката към гърдите и започваме да движим главата като една топка, вдишвайки, отваряйки гърлото, издишваме надолу. Вдишваме надясно назад, издишваме наляво напред. Просто движим главата като топка около уста. Опитваме се да правим движението без прекомерно усилие, просто отпускаме главата под въздействие на гравитацията. Тя увисва и изтегля всички мускули и сухожилия, които са разположени в шията, дори в раменете. Издишваме напред, вдишваме назад. Опитваме се да отпуснем главата максимално. Може да затворите очите и въртим като топка около уста. Опитваме се да дишаме дълбоко, само през носа, издишвайки напред, вдигайки нагоре и назад. Отваряйте гърлото хубаво към небето при вдишването назад. Така въздействаме още по-силно на жлезите, разположени с вътрешна секреция в гърлото. Активираме гърлена чакра, която отговаря за нашето изразяване пред света. Въздействаме на доста функции в организма, дори и на усещането за любов в нашето тяло. Въздействаме и на тимусната жлеза, разположена в гърдите, която от своя страна активира и въздейства върху сърдечната чакра на хата. Също така въздействаме и на имунитета. Подсилваме имунитета. Смяна на посоката, когато направим около 10 завъртания в едната посока. Започваме в другата посока, издишвайки напред, гърдичката отива към гърдите, вдишваме нагоре и назад. Опитваме се да дишаме дълбоко, дълбоко. Издишваме. Това упражнение в японската гимнастика е известно като тиква под слънцето. Може да си представим, че нашата шия е дръжка и по този начин нашата глава се поправя от всички страни от слънчевата светлина. Дишаме и движим главата. Отпускат се всички мускули на рамената. Много често проблемите с главата, като мигрена, болки в главата, схванати мускули на врата, особено сутрин, се примахват от това просто толкова елементарно движение. Изобщо всички упражнения, които направихме за шийния отдел на гръбначния стълб, това за 7 най-горни прешлени, разположени в шийната зона на гръбнака, всички тези движения въздействат много добре на болките в главата, болките в схващанията в шията и в тела.